Здравейте, днеска ще ви покажа как да си направите портала. Ето го вида. И тук е как всъщност можете да си направите Enchanting Table и ще ви покажа И нещо здравейте, аз съм Николай. долу в мината ми и там какво съм открил. Това е Enchanting Table, той се прави с Obsidian, Diamond, книга. Не е нужда им казваш. И ви там ще видите как се прави. Пък тук е и наковалнята и казана и муталарите. И тук е и дота фреша, то ще ви послужи за храна, пък ти е глада, който ще ви трябва. Ето сега тук те ще ви покажа. Ти си един човек да ги убия. Не. Тук те надолу към мината ми, пък тук те открих едно много странно нещо. Тук те можем да съберем левел, както аз правя по принцип. Ау! Извинявай. Ма не друга пъти върви отгоре, ай взимай левела. И къде ходиш? Отвори вратата и вземи. И нямам флеша. бе. Какво? Нямам. Оф, как ма атакваш ти? Ай, ето, взимам ги. Добре. А после се върнем към минута. Сега ще взема нещата. Да ви кажа честно, за тези неща аз използвах някъде креатив. Какво има? Твори врата да безе. И какво стана? Нищо. Ма, ела горе. Чакай. Ще ходим и сега в Nether. Използвах за Enchanting Table, там е за който ви покажах, там използвах. Айде да спим. Да не ми се ви къщата тос. Николай, махай се. Махай се. Не мога. Да ни тръгне да атаква теб, Анте. Фак. Нищо. То не ми се тук те. И сега, тръгна да атака. Тръгна да Махай се от къща ми. То няма да ви къща ми те иначе. Дали съм оцелял? Тук те нищо няма стане. Те за сега ще ви покажа някои неща. Мога да правя зомбита. Такива. Тук те ми са нещата. Тук те вилиджерите. Статива, лъка, седите, наковалнята, мапа. Тук те ето аз съм го направил и тук те мога да гледам мапа. И тук те ми са снежните човеци, които ме защитават от неприятности. Ето като и ти зомби. От си създания мога да направя ядем. Говорим обаче за сега аз нямам необходимите айтеми. Братко, айде да отидем сега в в Недъра, взел аз пък Недъра. Да, аз пък. Да отидем в Недъра. И там съберем малко. Ето ще дам моя Iron Pickaxe. Чакай, стой на място. Ето тия. Сега да отивам вътре. Той пак там. Ето къде аз съм го направил това нещо сам. А къща там, дето я видяхте на Никито БГ, той сам се направи. Сега ще копаем и ще ви покажем до някъде това за какво е. И какво има вътре в този свят. Тук има и гастови, които целят с огън.
стане само по един сак. Може и да вземем и кварц. За какво ми стак? Еми, казах може. Стак питам. Еми, защо така? Просто съм решил за ето. Аз имам един Ти стак, ли ще ще... определяш? Може. Ма няма. Хубаво. Колкото искаш вземи. За себе си. Иди ги да слушай тука. Опа. Нищо. Се върна навек. Няма как. Има. Опа, се изгубих. Вижте гласа. Ето го портал. Добре. Тук Чакам те на върха. Еми ти ако искаш че в другия свят, аз и сега ще се върна. И защо ти още там, бе? За да взема кварца. Зле ли си? Не. Аз имам кварц. На мен също ми трябва. За нищо. Не знам още за какво, ама... За нищо ще ми трябва. О, за мой късмет няма го. В смисъл, трудно и дух, че забравихме. Газ. Да. Ето къде. Какво стана? Къде попадна? Ти вътре сега се... Да, махам, защото в теренци няма. Чакай малко, видяхте ли го това? Някакво огнено нещо се опитва да дойде при мене, за да ме убие, но то обаче е вътре, няма как да ме достигне, освен ако не скочи твърде силно, пък това няма как изобщо да стане. Бай. Ти ако искаш че другия свят, аз ще си ги събера тук те и идвам. И нещо стана. Забивам и. И защото? Где да знам. Ето газта се показва. Ето къде ще използваме тези за закача. Според вас ползваме ли креатив? Аз съм ви казах, че за това аз съм използвал креатив. Хубаво. А зомби пигмен иде, каквото ще да стане, той с с Gold Sword. Назад. Идейте го атаквайте, защото то може да ви наточи много и да ви... Махай се. И сега се махна. Стави. То тях си мога да взема тук. Али махам се. Ето. Имаш ли храна? Ще да се взема. Добре. Съжаление, нищо нямам храна. После. Арде, Какво? влизай. Сега ще вляза. Да, сега вече влизам. Айде сега ще си вигна на легото. Айде, Николай, ти се вигни. Не ми каза какво да правя. Добре. Само ти казвам, защото да мине по-бързо. Да. И за да се паметиш легото си. Ами да. Почти, ама. Какво? Дигна, бе. Да. Не. Е така. Сега... Тук те може да направя пода. С... Ти.
Не да дака. Затова ще ми трябва лопата. И сега ще покажа как се прави. И ще ви разходим малко из мапа, после ще се върнем. И с това май ще свършим видеоклипа. Ние няма да свършим пак видеоклип. И бях сменил мапа, това забравих да ви го кажа. Смених мапа, защото нещо моя беше бъгън, много малко пространство имаше. Нямаше почти къде да отида. И аз за това просто го изтърих и си направих този. Добре, сега ще ви да сходим из мапа. Айде дай месо. Ето тук те, както виждате, те са бърдизани. Сега ще ги убием. То си яде. Ама няма майка. Когато убия, ето. Те ще продължи. Ей, сега ще ви разходим. Видеоклипа се провали. Как Школа се са. провали? Добре, тук е така. Езерото. После ще ви Ще разходим с взема езерото. малко туно и как беше. Тръстика. Кое? Взема малко елексирчета. В смисъл такива. Какви елексири? И те са. Добре, взимай си. И сега ще покажа как се прави. И ние ще покажа просто само как да си го направите и с това ще свърша моя видеоклип. Има две лодки. Едната е за мен, другата е за тип, обаче и преди това ще бъдат за други епизоди. Аз вече нямам храна. За... Тези отварящи ти служат, за да можеш да отсяваш под вода. Аз не ги използвам за водата. Нещо пак заби. Ето тук те само ви показвам. Ето тук те моите са се направи захари. От и после пейпър, от това можете да се направите и книга с кожа. Само взимат и месото. Печенето и то ще ми даде супер много храна. И защо не мога да ходя сам? Виж. Не знам. И с това сега ще приключа. Ние няма да приключваме видеоклипа. Моя видеоклип, айде, чао. Не!